Здравствуйте, друзья! Добрый день добро пожаловать на канал Вкусно у Валя. Я валя и сегодня предлагаю вам рецепта твоя Это задушена в ароматный соус Дюля. Невероятно вкусен, интересен десерт. Может да си се сервира как -то самостоятельно, так и с топкой сладолета, с немного разбита сметана. С този десерт винаги може да изненадате приятно вашите гости или да зарадвате вашите близки. И така, трябват ни дюли. Аз днес имам 4 бройки. Дюлите първо много добре измиваме и след това първо ги обелвам и ще ги разделя на две части. Когато разрежем на половина, дюлите трябва да изчистим, ако има участъци, които са понагнили или е, червива излезе дюлята, всичко трябва да се изрежи, включително и вътрешната твърда част на дюлята. И така подготвените половинки аз слагам в водичка, в която има малко лимонов сок, за да не потъмнява дюлята, тъй като тя има свойството много бързо да потъмнява. Следващото, което ни трябва за рецептата, хубаво червено сухо вино. Аз използвам 300 мл. При мен е червено вино, мерло. Също така използвам 200 грамм замразени вишни с 300 мл. вода. Ако имате вишни в сок, директно вземете 300 мл. вишни в сок. Пак ако десерта е предназначен и за деца, вместо вина директно вземаме 600 мл. вишни в сок. можете использовать и друг плодов сок или захарен сироп, но в случае вишневый сок ще придаде и интересен цвет на нашия десерт. Освен това, използвам 100 грамма захар, или можете регулировать и сахар на вкус, одна прычка канела, 5-6 зернца карамфил и одна чайная лъжичка пастер пипер, или можете взять и просто черен пипер. И сега на нас не трябва одна плитка-тенджерка или дълбок тиган, в който сипвам първо виното. замразените вишни, слагам захарта, подправките, заливам с вода и слагам на огъня. Целта е да загреем всичко това, изцяло да се стопи захарта. И когато тази ароматна смес започва да завира, ето погледнете в момента в който заври, намаля ми котлона, аз от 9 степени слагам на 4 и започвам половинките дюли да потапям в този сироп. Ето, погледнете. Първо с дупенцата нагоре. Потапям всичките красиви парчета, а тези парчета, които бяха по-изрязани, по-криви и по-несполучливи, нарязвам на по-малки парченца и също пускам в сиропа. Тъй като дюлята има хубави желиращи свойства, тези малки парченца ще направят нашия сироп още по-наситен. И сега така оставям под капак да се задушава дюлята около 25-30 минути. След това отварям капака. Обръщам веднъж парчетата и оставам под капак още 25-30 минути да си задушава джулята. И след като мине това време, можем да изкараме големите парчета дюля. Ето погледнете, така изглежда готовата задушена дюля, оттедена от сиропа. И сега ще оставим да изтиват тези парченца и ще се заемем по-нататък с сиропчето. Той е все още на огъня. Погледнете, още мъничко го оставих да поври, още малко да се сгъсти. И сега така сгъстение сироп, аз го притеждам. эти парченца дюля и вишневник в случае няма да ги сверлить, просто примахваме от там зранцата пипер, карамфил и отделям в една малка купичка, с тях също може да сервирам сама самата дюля, а сиропа, който съм прецедила, отново връщам на огъня и сега можем да го сгъстяваме до состояния, което харесва на нас. И след като сгъстим достаточно нашия ароматния сос, вече можем да сервираме и истиналите парченца дюля. Поливаме го с този ароматен, с гъстен сос. Ето така изглежда. Погледнете колко е красиво. Отвътре дюлята е жълта. Отвънка е с червено покритие. Лъскава от самия сос. Сосът е и леко желиран, тъй като ви казах в началото, дюлята има свойство да желира сиропчето. И тук съм сложила в средата на дюлевото парченце и една топка сладолет, Порысала сам с малку бадеми и с малку шамфа Много-много вкусно и така с сладолет, също така може да сервирате и парченцата дюля, като в средата сложите разбита сладкарска сметана, също става много нежно и много вкусно. Или можете да и парченцата дюля, само полети с ароматния сос. И последното, което искам да ви покажа, колко мека става тюлята след това задушавани, Погледнете, мека вилицата влиза в самата дюля, направо като в меко масло. Толкова е нежна станала нашата дюля и Невероятно ароматна и вкусно. Това е мое предложение. Днес за вас, приятели, и ако то ви е харесало, знайте, както винаги, долу в описанието под това видео, аз ще оставя за вас всички необходими продукти с точните му количества, за да можете да по-лесно с моята рецепта. И както винаги, приятели, аз Виканя отново на мой канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и новые интересные рецепти, гледайте и другите ми видео. Има много на канала вкусно. на овали. Оставете вашите коментари, лайкови, задавайте въпросите си. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Сега ви казвам до скоро и до нови вкусни срещи!